Здравейте! Това не е поредния холивудски филм. Тъй като предишното ми клипче не събра кой знае колко гледания, всъщност нямаше никакви гледания, но все пак реших да направя втори опит и се надявам втория ми опит наистина да ви бъде малко по-интересен. Не е нещо кой знае какво, просто ще изразя мнение и смятам, че ще ви е интересно да го чуете. Наскоро попаднах на клипче на момче, което е доста депресирано от това, че не се харесва. Той каза, че голяма част от хората страдат от това, че не харесват самите себе си. Значи, аз не съм достатъчно компетентна, за да съда някой за това какъв е. Но това, което исках да кажа е, че хората няма смисъл да не се харесват, защото всеки един от нас е красив такъв какъвто е. Другото, което е, все пак замислете се малко. Ако не бяхте такива каквито сте, нямаше да ги има хората около вас и тези, които всъщност ви обичат. Все пак, ето, нека се замислим малко. Пример, ако моите очи бяха сини, а не кафяви, сега нямаше да съм с момчето, с което съм. Разбирате ли точно какво имам предвид? Така че всеки един, ако малко нещо не беше такова каквото е в него, нямаше да има хората, които са до него. Казвам ви, не съм много компетентна по въпроса, смисъл и аз имам неща, които не харесвам в себе си. Но все пак, това съм си аз и живея с това нещо. Просто го приемам. Пък и все пак замислете се, ако има нещо лошо да ви се случва, както и да изглеждате, то просто ще ви се случи. Така, както казах, аз имам някои неща, които не харесвам в себе си. Примерно, едно от тях е, че като се усмихна широко, наистина много широко, и имам тръпчинка само от едната страна. Мисля, че беше от тази или от тази, не съм много сигурна, даже не знам дали се вижда, понеже качеството е много ужасно. Миналия път снимах на прозорец, беше ден, беше слънчево, времето не беше толкова прецакано и да. И мисля, че тогава се виждаше малко по-добре, а в момента качеството сигурно е супер зле, защото снимам на тъмно, в смисъл нощ е и една лампа ми свети право в лицето, което вас, разбира се, не ви интересува. Вас ви интересува това да ви е весело и така нататък. Така че не знам, в смисъл имам тръпчинка само от едната страна. Не знам от коя. И въпреки това, има много други неща, които не харесвам в себе си. Примерно, имам ужасни крака. Няма да ви ги показвам, но имам ужасни крака по проста причина, че тренирам много време. При спорта, който аз тренирам, се получават такива леки деформации, но все пак, даже не знам дали мога да го нарека деформация. Мога ли? Добре, да го приемам, че мога да го нарека деформация. И разбирате ли за какво става въпрос? Това е, че всеки има неща, които не харесва в себе си, но важното е да ги приемаме. И винаги е важно да гледате от хубавата неща на страна на нещата. В смисъл, ако, както казах вече, почнах да се повтарям, ако има нещо, което е дори малко, примерно, както казах аз, както дадох пример цвета на очите, нещо малко, нямаше да имате хората до себе си.
смисъл, надявам се, че ме разбирате правилно. Както казах още в самото начало, не упреквам никой. Просто изразявам мнение. И се надявам, че ако има някой, който не се харесва, в смисъл, даже ще отдолу в описанието ще има линк на клип на моя приятелка, която също прави клипове. Ще има линк на клип на моя приятелка, която ще говори за това колко много не се харесва. И се надявам, че поне малко или много хората, които гледат това и решават, че не се харесват, малко или много ще им повлияе това. Просто го запомнете от мен. Дори тръпчинките ви да ги няма, това може да промени хода на нещата около вас. Така че това е. Харесвайте се такива каквито сте. Няма от какво да се притеснявате. А ако някой не вижда вашата външна красота такава каквато е, просто не заслужава вниманието ви. Така че това е. От мен толкова. До следващия път. Надявам се наистина, че клипчето ще събере малко повече гледания. Моля ви. И пак ви моля, пишете ми отдолу коментари за какво искате да си говориме, за да клиповете да стават малко по-бързо и вече да имам някакъв организиран план какво, кога и как да правя. Така че пишете ми отдолу. Отдолу в описанието ще бъде линка на клипа на моята приятелка. И вече оттам долу също така ще бъде и моя Фейсбук. Който иска може да ме намери и да ми пише. Ако искате, задавайте въпроси. Ако искате, както се казва, хейтвайте ме. Пак поне ще знам, че някой ме е гледал. Така че това е всичко от мен, поне за сега. И ще се видим пак